Здравейте! Това е Golf 8,5 фейслифт. Закупена преди една година от мен от Volkswagen Плевен. Автомобила няма никаква забележка. Никаква забележка от никъде. Абсолютно никаква и от никъде. Абсолютно никаква забележка няма на автомобила. Дисковете нямат и милиметър ръб, нищо не е смяно. Накладки, дискове, джантите нямат дори косъмче, дръскотина. Надявам се вижда всичко. И сега ще ви дам да погледнете гумите, джантите, дисковете, ако се вижда, ако може да видите. Нямат никакво ръбче, никакво дори милиметърче. Ето линията на автомобила. Както казвам, автомобила няма никаква забележка. Никаква и от никъде. Причина за продажба – по-голям автомобил. Ще ви го покажа и отвътре. Ще мине обстойно покрай на автомобила. Да погледнете джанти. 18 цола са джантите, гумите са най-високия клас Bridgestone. Ето го. Автомобила на слънце става светло-сив. Паркирал съм го, за да виждате по-хубаво на сянка. Иначе на слънце става много светло-сив. Ето го. Ето линията и отстрани. На другата страна. Ще ви го покажа и отвътре. Автомобилът е все едно излиза от магазин. Каране е много внимателно. Както казах, няма никаква забележка автомобила. Абсолютно никаква. Сега ще ви го отворя и вътре да погледнете. Ето напред вдясно вижте седалката. Вижте кожата. Ето. Вратите. Колата е абсолютно като нова. Малко се повтарям, а това е истината. Ето. Тризонов климатроник има. Отзад въобще не е сядано, само столчетата. Има си поставка. Няма никъде изцапано. По седалките абсолютно никъде изцапано няма. Няма и точица. Нито по задната седалка, по предната по-точно. Сега ще ви го покажа от другата страна. Ето. Ето и отвътре. Най-перфектно изчистен, но горе-долу всичко се вижда. Има още един комплект. Джанти с гуми. Оригинална стелка за багажник, оригинални. Още един комплект гумени стелки. За напречни греди оригинални. Ето, предната емблема свети. Много красиво нощен. Фаровете са LED+, Light Assist. За автоматично затъмняване на автомобила, който идва срещу вас. И така накратко. Общо взето е всичко, се вижда още един път отвътре да го погледнете. Само да. Ето. Разходът е между 3 и 5.